Закъсняхме с колата. Много ти благодаря, златен си. Шал да видиш, бе, виж къде сме закъсали. Виж сега, там сме спрели. За Светлин остават още само няколко минути живот. Той е на 23-4 години, млад човек. Нито е имал възможност да се отбранява. Без да познават жертвите си, двамата рецидивисти Иво и Людмил решават да ги убият. Без мотив, без причина. Бато, тази тебе, каква е, батко? Да почева. Много Него за готино. пресатамеца. Кой е новия приятел? Ружа вижда, че тримата са застанали тук. Нека се бърна с риски. Стечка иде. Абе, спокойно. Роти ти казах, бе. Стрелят два пъти в него. Заглушител е имало на пистолет. Тя не може да асимилира какво става. Вижда, че нейният приятел пада на земята. Тя заключва инстинктивно вратите на колата. Премества се и се опитва да запали автомобила. Обаче не успява. Чакай, така няма стане обаче. С дръжката на пистолета чупат стъклото. Само няколко минути по-късно Светлин е мъртъв. Преди да бъде наръгана с нож обаче, Ружа ще преживее няколко ужасни часа. Слагате на задната седалка, автомобила е с две врати. Тя не може да избяга. Тук правят обратен завой. Отиват в тази посока. Долу вижте, че минават постоянно автомобили. Единствената им цел е да дойдат тук, да я ограбят, да я насилат, да ограбят автомобила и да се оттеглят. Спират там до тези храсти. От пътя видимост тук към това място няма. Точно там житото беше оттъпкано. Там е станала гаврата с девойката. След което двамата обират автомобила, който се намира тук. Взимат касетофона, го изваждат, който после продават за 20 лева. С джобно ножче я наръгат тук в шията. При това положение зарязват тук автомобила и жертвата. Убийците не остават ненаказани. След време Людмил убива Ивайло, а самият той е заловен и осъден на доживотен затвор без право на помилване. Двамата са извършили десетки престъпления, сред които няколко изнасилвания и убийства. Земята наоколо е тъпкана от техните крака и е попила кръвта на Светлин и Ружа. Ето какво успяха да усетят тук Сергей и Мариана. Чувствам някаква топлина, като болка, като ще кажеш, че намушкан от нож или не знам, като че ли изстрел някаква. Негативната енергия, енергията на смъртта присъства, загинали хора. Това е престъпление, това е убийството, насилствена смърт. Какво се е случило? Нещо червено има, като че ли едната кола е била червена. Ами тук имаше и кола. Той не е дошъл пеш.